че в България жените са красиви, това се знае и си личи по изваяните тела, които виждаме на екрана ежедневно. Това обаче не значи, че силният пол им отстъпва. Популярните мъже у нас са поддържани и атрактивни и следващите няколко примера са доказателство за това. Мокрият сън на стотици девойки открива своето физическо изражение в здравото и татуирано тяло на Дидо от D2. Фронтмена на популярната българска група, с чиято поява на сцената се трансформира и цялостното им музикално звучене, определено има визията на лошо момче и славата на разбивач на женски сърца. Но по такива си падали добрите момичета, така казват. Ветеран на българската рап сцена, около който винаги се шуми, това е добре познатият на всички Биг Ша. Едва ли фитнесът е непознато понятие за варналията, който още преди години точно и ясно заяви в Рими намеренията си към всички свои фенки, били те гимнастички или не. Спортната му фигура е само част от цялостната харизма, която определено пленява женското внимание. Ако има човек от българската музикална сцена, който няма как да не споменем, говорейки за релефни и красиви тела, то това е люлинският рапър, фитнес-инструкторът Алекс Пи. Нашия екип имаше удоволствието да бъде с него по време на тренировка, където видяхме точно колко вдига Алекс от лежанка и се насладихме на неговата философия за живота, според която тяло и дух са неразривно цяло. Желаем му много хитова и отлична спортна форма. Константин също е пример за мускулесто мъжко тяло. Фолк изпълнителят от години радва фенките си с визията си. Певецът дълго време беше половинка на фолк дивата Райна, както на сцената, така и извън нея. Скоро той даде повод за радост на българските фенове, като се ожени за Надя и доказа, че е възможно един от най-известните български изпълнители да се отдаде на жена извън шоу-бизнеса. Макар и вече да е татко, явно Константин успява да намери свободно време, за да поддържа фигурата си. Като заговорим за мускулести тела, няма как да не споменем Кристо. Бившата дуетна половинка на гласовитата Сантра зарежда родния шоу-бизнес със солидно мъжко присъствие и демонстрира доста добри форми в не един видеоклип. Надяваме се да продължава да радва ушите и очите на българската публика и без доскорошната си сценична половинка. Това бяха част от мъжете на българската музикална сцена, които освен с таланта си, могат да се похвалят и с прекрасните си фигури. А те, каквото и да си говорим, определено печелят внимание.